И здравейте, пичи от YouTube, ние се върнахме и както Сме виждате, The Gamers Engage. Да. първи епизод на League of Legends. Ето мене. Аз съм Акали, аз имам. Да. Купил съм си го. Ренгар от Freewake. Аз играя Ренгар от Freewake, обаче го играят много време, затова мисля него да се купувам, обаче мисля или Казикс, или той, или да е Тейла. Но още не съм решил. Аз се снимам с 23-27 фпс някой такова. Около 3 се въртят. Оле, срещу мене има дъбъл топ. Защо смайт на бъфа? Защото той Той не се смайтва. първи бъв. Да. Оле, лисина, какво лисина има смайте на мид? О, че си срещу О, дъбъл. не. Ау, лошо. Нещо. О, ужас, лисин, намага. Не, фармаме. Нямам думи. Вижте го просто лисина с смайт и на мид. Не ми нещо се кара. Сега става да напепели човек се пръсна. Опа! Не. Свърши времето, мама. Маха. Кенк искаш ли? Аз? Не, Иво. Не. Човек, пак бъркаш имена. Така. И... О, не. Не е Джакс. Толкова помощ. Аз не. Естествено сме пушнали с мъкони. Ти дропвах въпъсато, тъй че... Мамка му. Шибан Игнайт. Мразя го, Нищо. Айди! Ес, уби го. Не се спря! Ще направим кратка пауза. Какво стана? Майка ми звъни като побърка, написна ми вече. Сега се заета, я ми писна. Изключи с телефона. Аутострингър. Аз съм по-голям левел от него. Не искам генг. Махай са. Аз няма да го стилвам. Не, ама аз и без това не искам. За какво ми е генг, като е на толкова с кръв? Както искаш. Я не ме нападай, идиот. Мамо, за какво ми звъниш? Спри, като съм ти звънал един път и като... Не, сега снимаме клип от тайна. Не. Да предупреди, ако си идваш. Айде, чао. Айди, Върнахме се и тук имах проблеми с И аз убих един, убих Ренгар, обаче този лисин ще ме догони. Не се слепи. Нищо, пак ще умра. Дайте ми Да, мерси, че... Кой даде съса? Човек, Джакс е на мит, за той, че не се тревожи. Който бърка. Пък и он е нещо като джунгъл, за той, че... мале ли си на колко Да. остави? Този лисин. Мале, не можах да реагирам. Бах ти ли се? Как се измъкнах? Може ли генг? Да, ако като се съживя. То си 5 левел, отивам за него. Отивам. Айде, имам машина. Човек някаквото нали си не че. ясно. Елко внимавай. Така. Спокойно, Сега. спокойно. Само да ми се резити, Тилио е Ренгар. ще го убия. Лисло. Виж. Може малко да ми хилпнеш, ми ставаш... Беква, аз ще пазя ли? Не, спокойно. Добре. Само не го фидвай. Как ще го фидна? Давай, ела го взем. Не се получи. То стъпа на Ренгар от другия отбор. Не разбрали, че аз винаги ще го хващам. Не.
Този път това път се направи. Така. О, фък! Вижте го лекара! Че му убих. Де съм взела и тъс. Не пропуснал го. Нищо. Има и други път. Чикът. Така, демидж. Опа. Искам 5 вирусити. Айде, ама бе. Аре, ама бе. Маршак. За ако коментираш. При ничи коментиране, верно. Але, Айде, давай. Охо, къв демидж. Айде. Човек, за кой не отиди в буша? ще го видим. Не. Изглежда, че не. Ома, гъна вижте, колко кемповете стана. са променени. Това не Да, го бе, видях. то ти отдавна е. Как човек от отдавна, това означава ли един ден? Да. Аз понеже, нали ми се беше бъкнала лигата, отде да знам. Айде. Оня пак е джунгъл, да ви кажа. Добре. Всъщност аз ще остана на линията, като събирам 5 вирусити и се килвам. So call me maybe. Няма да умре. Това е ясно. О, човек, това си лекара. Остана, изглежда, че оцелява доста малко. Съса. Окей. Стоп. Имам така сори. Така. За да боли на тъпата. Гадна тъпа. Аз не разбрах, дъбъл топ ли съм, къв съм, тук срещу дъбъл топ ли се изправим Ренгър и Джакс ли или Лисини? Ами той сега не или знам как Джакс, са. или Джак Лисин. са с... Аз ще се опитам да видя. Ще се крият в буша. Идвам. Не, идвам. Бягай го. Сори, ако съм ти стилнал киловете. Оцелях. Нищо, голяма работа. Едни кил. Приятели сме се пак. Това е. Трябва да карам за една игра. Ти. Браво на тебе, Darkness, Jungle, се справиш добре. За сега. Да. Пак е добре. Ти мисля да го силна този айтем да купя това. Але ми да. Добре, сега че... той то спушва. Ще падне. Аз ще пушна я стоп. Не, други Аз не ти знам ли- какво ще правя. Ако искате да намерите, само да ви кажем, че сме в Hell Nordic East. Какво вижте тъс как се казва? Последното име е бот. Омага! Не, може би иска да каже, че ще ходим, ще играй на бот. А... Мали, Илко, бягай. Не бе, можем. Добре. Аз не мога. Дабл кил. Идвам. Дай трипълка. Мали, Какво? О, супер, браво. Извиняй. Не бе, нищо бе. Имам килове, ми трябва. Аз добре, аз почему не идвам. Аз съм 5-1, спокойно. Аз е... Нормално за един джангър да оставя киловете. Обаче този път не му оставя. Не, Ренгър, няма да се получи. Аре, ама сега, аре бе. Добре, те не ги знам какво правят, но пак почна да FPS дропва. Той те забързичко. Лара да свърши. Скоро ще има един на мид. Кой ден си? Бягай. Спокойно. Опа. Браво. С рекон заете ми. Единственото, който излезе като игра Акали ми фарма. Сега съм с 43. И на мен е 51 фарм малко ми. Аз като играя на топ или на мид правя страшно много. Със... В смисъл до 30-та минути, до 40. Добре, за какво дропва така? 23 фъпа са 12. Играй си джангъл и... Ето, прави се. Като фарма. Извинете за лага.
Лаптопа ми е хубав. Това чунгат ми идва. И ако чугът идва. Да, идва май. Ама той е 7 левел, бе. Какво толкова са съм фидна? Бумър! Има двама. Джакс или Син, ако ги виждаш. Виждам, о, трима! Какво искате да съм фидна още? Сега ще им покажем, че не са. Come here, you little pussy. Сега ще ги науча една сна. Взех го. Ако стана, бе, what the fuck? Взех с фарма, със. Бам! Внимавай, точно там. Аз пък... Нищо. Ама как виж го ли сина и тук и те и... Те ще го лутна. Ай сега. Глей пота, брат. О, бах ти. О, то с нещо беква. Бъс. От мене. Ай, стига. Аре, сериозно ли, бе? Между другото, тактиката на този Ли Син е добра. Тя е нормална майката. Отида да ти взема ред, даже той чаша го спра. Да флашнеш пред него. Така, почнах. Дано да ни дойда така. Трима. Чай, този го видях някъде тук да се скита. Ще отиде на бъфа, Ще го смайтва. Джак се идва също. Ей, тук са в този бъф. Ого! Куки, ямри, бе. Какво ми ще ми взимаш бъфа ли, бе, ма? Супер! Джак се ся. Той изчезна. Евкин, балба. Бро, ти. Ай сега, аз отивам. Не, на бота. Не бе, аз отивам при тези. Сори. Кога ще пътсти? Чай не Бъркаме ти. Само ела на бота Стопанар не някакви. разбрали, че... Дейви ще се оправя. Нищо. Исках да те спася, Не, аз извиняй. те или иначе чак. Нищо. Ще взема зония. Само ма спаси от фарма, бе. Сори, Така май, защото съм свикнал вече с майка. Бам! О, не ли си, няма да ме хванеш. Не. Не и днес. Мисля, че ще дам едно със. И ще опоря. Опа! Със. ето го с майка. Гадно. На колко стана? Ей, че мръсен. Нищо. Ево, Ще избягам едно. Така. О, ти го пръскаш, браво. Бумър, давай, разкъсай го. Аз съм фидна, човек, годлайк вече. Човек, да сме и беше Аз съм мейни. 11. Доста дълго време. На ранг, нали бях направил квадра. На ранг ли? Давай, ние тогава не играхме. Не ме от стария акаунт, бумбара. О, да. И са трокса квадра, даже две. Мисля, че... Те, 8-1, супер. Сега ще пушим. Хайде турета да гътнем. И сме уредени в живота. То с другия ренгър има само 96 демидж. Къде са му руните? Ли Син, да. Фак, вижте го. Супер. Ам с Ли Сина убили го? Да, справям се спокойно. Ама Ли Сина ми е по-труден от всички останали. Нормално. Той е малко по-такъв. Бота, вижте го колко излечи. Аз седя на Нямам топа. думи. Не ренгър, няма да ме хванеш. Аз ще взема ни булци. Ай, седим си фарм дари. Опа, без да искам това беше. Аз отивам на бота. Ето и ги жълтеля. Уникално ще фидът съм. играйте. 10-1. Идеално. Айде, бе, бокуци. Убийте ги, бе, омага. Само тях знае да би, човек. Друг не може.
Пусти ми. Нямаш как. Добре. Нямаш как, те чака да го изпуснат, аз заради ти не го оставя. Ама вече се тъпи. Къде ходи Ако да имам влезе? бубъв, Да се върши. от Лиси на май, като го убих. Ще видим на клипа. Мене е свършил реда. Нещо си взема ред. А в Лисин тъпанар. Ей го е. О, фак. Интересен билд на чугат. Край с мен. Интересен билд на чугат. То с нареда ли? Да. Аз съм нареда, да. И ще си Не рекол. говори за тебе, Тос. Аз А. ще ти кажа. О, този Ренгар само сега отивам да го убия. То ти си фидни, той няма никакъв шанс. Ти нищо не правят странно. Тарадан, тарадан. Къде е този тъпанар? Ага. О, ще правят той. О, ще го силна. Ние ще опитам ти. А ти ще го смайпна. То пак остава, като знае, че ще мога да го Какво ти убия. са го взели вече? Не са го. Взели са го, няма го. Джак са отишли на бота. Маля за малко да го хвана с Виж, че го няма. Да бе, видях, ама са отишли на бота, сега не Чик, са. много ми дропва. Айди да спасим ти с по-добри мини. Сега ще взима и аз няколко А, кюшта. 106 фарна най-напред. Какво вземеш? Айде, чугачо. Ти да се отивам горе. Охо! Бам! Взимай го. Ей, аз исках да унищожа Варда, но не го стигна. Ти. Както виждахме, макснахме ето и кито на Макс. Нали? Здрасти, Лисин! Как си днес? Воу. Аз се реколвам. Ау, ужас. Не, изпуснах юта. Фак! Винаги умира със Теми, че същото, ме подявалите. което е странно. Той има само 235, оле. Аз ще го убия. Аз сме само 196. Аз имам 160. Трябва ми... вече... Фък. Аз ще отида. О, Ренгарчо. Оха, буклук. Знаеш как мазо съм пигнат? А Гинко, мале Варош пропусна султа. Давай сега. Човек, видя ли се като пусна кито и то нали ми прави бонус демидж от атака или от друг спел. И аз го убих, той беше Така. около на 200-300 кръв и аз го убих. Това беше... Пустим на мида. Вау, буша, това беше Защото да. се видя от теб. Те, сега ще взимам... къде е? Хекстич. Съм лош джанглър. Абе, добър си, бе. Си найска. Добре. 30 въпроса сна. Ще има татуировка на гърба. Кой е? Калито зумния, цъкни F, там нещо си. Там дето Има са татуировка на гърба ли? Да, виж, загледай се. А, да. Бах ти мръсницата. Я чакай. Стой. Стой. О, бубис. Типа, Не сте си. Айде. нещастник. Ай, аз. Идвам за нещо. То сме Говори, не бе. зна. Чакай. Ще ми е смешно как ме Чакай ти. О! 69, бе, няма ли ре? И ви- Сериозно? Поне може ли веднъж да ни правиш това? Добре. Обещавам. Ама това, че прави демидж, сори. Аз си го биех, защо се даш над него? Айде, да дойдете. Бам. Чак ми е смешно. 16 Абе, идва, що за буто е човек? О, човек, Ти отдавна бавиш не се? съм... Отдавна не съм бил 16-1. Едно. О. Да. Оставих го. Дойде и моят ник. Оу, човек, те се спряха да идват. Ам ще умират тогава.
И ние три. Типа, кога са фидна толкова Все още един да дойде. Ще го убием. Всъщност хора имаше една случка, един играе физ и той нали се опитва да се реколне на малко кръв и само му идва един, убива го, още един, убива го, още един и прави трипъл кива. Аз ще ви кажа една случка, когато бяхме около 17 левел и аз играх с Майк Азикс, един друг приятел, вече не ми е приятел, игра с... кой беше? Игра с някой герой и ние само нали, с този приятел бием един и този наш бумър изкочи от буша, извика дема си и го уби. Да, цъка в гарен. Стилна мръсни Това гъда. бяхме много бе. Аз ще кажа една случка, ако не пушнем, ще загубим. Това си случката. Няма да загубим бе. Как ще загубим? Няма загубиме. Аре, Джакс. Или уе, мръсно копеле. Много прекъсно. Мръсни копели. Ох, Лисина, как се мечтае. Фък! Не. Няма да стане този трик и аз го знам. ти си... О, вижте Ренгара бе! О, мъгъ! Какво прави? Оле, майко, какво прави? Аз отивам! Не, ще се опитам! Отиде. Аз ще го убия. Аз ще го убия. Заложи ни. Виж го мазен! Аз поне не Сложи да пратя. коза в базата. Какъв беше? Той да не е Старкрафт да ми слага такос. Виж го как народ се отиде да го стилне. Които стилни? Аз не разбрах какво искате. Той дойде Лард за да... Нико, Да. той е бумър, това е за случката с Гарена. Приятно ли? Това беше преди една година. Да, знам и ти си казвал така. О, мъгъ, това беше преди година. Ти нормален ли си? Аз си резетвам бъфа. Много съм гаден, нали? Ти си... Да, ама вече няма такъв джунгъл, де да оставя киловици. Вече има безмилостен гадняр. Гадняр. Какво? Шатдауна Няма, сама! който ние ги бим и 12 само той ги довършва с кюта. Всъщност Не, аз честно. правя демиджа. Чокът, къде му отиде всичката кръв, е? Ама после да се оплакваш, че правиш много демидж там. Аз не си правя демиджа, ще видите на клипа като опс. Не вярвате. Ще видите. О, май гад. Бах ти кюто, човек. На колко беше из кюто? Ама аз на първи левел правих по толкова с демица. Речи му оправиха това. Чакайте, те иска го правят, виж чугата. Да, нещо. Аз ще го убия. Ти добре. И той е чугата, абе, тия троват ли какво правя? Троват, какво Това да ти правят? яко. Се научи само. Ние като ги попиляхме, те толкова много се саднаха, че... Те ще се реднат. Но ясно. О, вярвам, че имахме джунгъл таймер, аз забравих. Или... Ма да, Вижте учето колко демидж прави. Значи, това е малко 300. Но... Пак добре. На мен кюто ми прави 400 и нещо ден. Аз игра с лак сега. В смисъл от време на време доста лагва. И съм фигнат. 18-2. Сега няма да направя 100 фара. Ех, не можах да скоча назаде. Ах ти дъпото. Може да се измъкна. Нещо. Аз ще отида на турите. О, фак. стига де, мамка му. Йоко, върни се да ги разтърбуши. Бума. Сега, ут! Какво? Бупук. Можеше да хванеш Варуса, докато беше време. Знаеш колко ме бърка? Аз всъщност се рекомендам. Взех 30 болт от ларва. Моят 1,26, така. Аз всъщност ще учи да взема някой шафарма и такова джунгълчето. Не е взимам- лошо. Взима вълк. Аз ги взимам. Ренгар, това.
Бах ти тимиджа му лее. Това е Казикс, човек. Ти, човек, хората... Той е 9 левел. Да. Но говоря с Кюто, че на колко кръв остава и как го довършвам с Кюто. Той е 9 левел подява ли, има малко кръв. Ти кой е левел с това? Много сте назад. Чек, фигнат си. И... 14. Искаш да виж що пея крали? Его, що ми ги взимаш, бе? Не са твои. На никой не са. Не, никой не са ОМГ. Всеки си ходи по джунгъл и си ги фарми. Ти Добре. знаеш как да играеш джунгъл или... Ма той е лейт. О, мой кил! Той ще го вземе. Окс. Това са при килове всъщност. Хора, Оле, виж интерес. го! За кого направи? За да им избягам. Тука съм, бе. Бяха двама, аз бях само. Ти сега дойде. От отдавна съм тука, ще видиш. Давай. Айде. Кой иди? Атака! Виж го е, виж го е. Сега ако умра, човек ти си виновен. Няма да... А защо аз да съм виновен? Ако ми беше дал кила... аз всъщност вдигнат левел, сори. Аз видях, че Дина... Викам защо. Видях, че дигна. Виж го и Джак са тролва. Тук е фри лард, бе. Аз ще направя 100 фарм от лардовете, човек. Honor me, please. И 16 кил и половината са от довършване на кил. Да, ама другата половина, повечето са от мене си. И умиранията, повечето са от Лиси. Айде да направим баронто, ние няколко правим. Аз искам да си сварим 100 фарм, човек. Виж колко Дай съм. се е Фарус. 99 фарм съм. Майка ти дали учил на обноски. 16. Аз съм 99. Аз съм 16. Да. Ренгар трол. Крол салат. О, аз Аз ти ти викам, ти скапна да убита. То се дига на... What? Всички ти май тролват Лисина. Защото само Лисина не го е правил. Мале как манохна. Това е една добра игра за клипчето. 21-2 съм. О, в кое да отключа? Видеото не за клипчето, звучи малко. W-то или ултото? И тък му ще С да... джунгъл. Ами, ултото не ми трябва за да бягам. Учито. Ама човек, виж кой сега, в такива положения сме, че няма от кой да бягам, те тролват. Те, че според мен на ултито смисъл няма. Ай, ще се чейндж на скина. Нов скин, виж ми скина. Да. Вижте го, къде си, бе? Вижте го, пич, не, това е червен казикс. Не, много готин скин си знаеш колко платих. 5 Абе милиона. ти какво искаш от него тапанар? I want the kill! I want this fucking kill! Стига с тия твоите килове, защото I want this kill. Оу! Искам лардовете. Да ми ги отчете като фарм. Ще малко и ще взема други айтем, до тогава ще гледаме Darkness. Хе-хе, darkness. Липър. Е едно видеото за Лига лигата Legends Mr. Fate. Пародия, голяма пародия, много смешно. Само нали, една сцена, когато Райза вкарва нов Няма черна в смисъл, това е отделно. найма гейка. Само я прави, нов черна излиза отвънка и с една физиономия. Хе-хе, darkness. Здравейте, върнахме си. Нищо, не ми остана много пространство в дето и заради това. Техническата проблема, Fraps е програма, която снима и маха лак, но проблемът е, че когато записва огромни гигабайти. Примерно
Едно 15-минутно клипче е 18 гигабайта. Това е проблем. Ето е голямо неудобство за... За нашия канал, за това, ако имате някакви по-добри програми, да не ги напишете, ако може долу в коментарите, за да знаем То ако няма има такъв по-добри, проблем. с които можем да снимаме нормално. Абе, човек, И- това Fraps е най-добрата програма. Бандикам Bandicam се купува и има много лак. или за оная, която е за стрим, тя също става и за Да, клипчета. Опс, да, и тя става. Да. Ако знаете други, ги напишете, за да можем да ви предоставяме пълни ключите, защото в момента така се... То всичките са пълни идеи, ама... Извиняваме се за... Ние не сме виновни. Хора, не ги слушайте, няма проблеми, просто трябва да си изчистите малко диск D. Че той диск си трябва да имаш по-малко. Айде, аз съм тук бумър, да ги почваме. И аз съм тука. Това само ги отрепя, аз съм 30. О! Ай, дай пентала, Букук. Бам. Бам, Реванас, Не. Мамка му каза. О, човек, те се на разпилят. Трипъл. Последния айтем ще взема. Ай, дай му трипъла, да се радва. Айде. Ние сме учтиви. О, Гардиан. Чак. Вярно, няма да има трипъл, сори. Ние без това, виж, ние сме им разрушили почти трите инхибитора, само третия не сме. Аз съм забрал да си сложа. Дайте миньони. Мовма Мортиас. Вижте миньоните, брат. Виж миньоните, брат, брат. Ай, Ай, Бърнам. Айде. Авай. Ума с Лукса си седи у базата и ги чака да дойдат. Да съм много. Хора, айде да почваме, да приключим и 43 минути стана. Да, Лукс, о май гад. Скоро пак му и да се спре, защото... Time to push. Добре, айде да така. Айде, Давайте. аз с респонса 8 секунди. Аз след 20. Аз ти имам. Ще се опитате ли да им оставите една пента? Той аз много работи искам, бе, човек. Аз се виднах първи. И? Виж. И аз искам пента. Ама не може. Кой те вземе? То всъщност няма да вземе никой. Трябва да си я заслужиш. Аз съм се заслужил. Аре, лати Барунко. Идваме. Добре, губим време. Какво време губим? Добре, айде. Ама, трябва да пушнем и. Ако правя, бе. Айде. Тъкмо го направихме, закъсняхте. Какво? Правиш, бе. Нищо, не ми трябва много зоня. От другият буш. Омага. Чо, бе. И му взех и двата бъфа. Имаш 4 бъфа. Чо, бе. Говорим на 36 хора. Обаче на мене блюто изобщо не ми Моля, трябва. пух ти димиджи с 2 кю, бе. Ти кюто. Сега ще проверя колко димидж прави кючо, бе. Прави... Учето ми прави 550. Аре, бумър, ти топ не инхибитора ни мида. Мидтор е инхибитора. Бъркам. Можете И някой на бота. Пак ти димидж. Така почваме. Не знам за какво Фък! всичкото. Не работи без това. Ужас. Не си Ай, не ние ще уникални побеждаваме. филми. Айде да побеждаваме, пустай ми да снимаме. Аз завършвам с 407 демидж. Да се надяваме. На мен ми трябва фарм 282, поне 300 да направя. И как да? Давай. Защото играем, мислим да играем различни герои, всеки път ще почнем да ги повтаряме, докато не ги... А следващата, мен ми се играе с Оба, Следващото няма снимаме, чак утре ще има налига. Налети. днес хора можем да снимаме и други клипове.
Ако искате. Не, за днеска някъде колко скипи. Добре, На ден по един. Значи това ще е за днеска. видя ли го? Трябва ми само 6 фарм. Аюко. Но това спре по-голямо. Добре, няма значение. Трябва ще да съм. Не съм мака. Варус, Лайнарус. Да заменя ли Малма Мортиас за нещо като де знам, нямам си идея бъдат търса или нямам си идея. 300, точно 300 фарм. Да. Най-накрая. Ако беше това човек, значи за тук ти се обръщаш и тук и нищо не правиш. Не видя ли? Убил го. Точка. Чек гледай си работата. Ти ще го паузираме. Те върнахме се, пиче. Сори, че те, ама... Айде, побеждаваме, пичови, и това ще са последните моменти в този хубав епизод. Секунди. Казах последните моменти. И уип! И това е GG Well Played. Джилопа, Благодаря за гледането. Ако искате, сабскрайбнете, лайкнете. И ще се видим скоро. Ай, чао! Чао! Уип! Бахтяката игра.